А в момента чувате песента в нейна чест, която се пее, когато настане ден и войната свърши, прегърни ме. Това, което желаем на Виктория Онопренко и нейната съотборничка Полина Карика, както и на абсолютно всички техни приятели, близки и на целия украински народ, е просто... Моля, поздравете представителите на Казахстана, Елшана Тамиева. Да заживеят в мир. Желаем го от сърце. А сега отправяме нашето внимание към Елшана Тамиева от Казахстан. Гимнастичка, която също прави много голямо впечатление на световната сцена. Миналата година беше участничка на международния турнир в София, вече и на световната купа. Страхотен пирует. Които тя изпълнява и най-вече на пируетите. Наистина много въртелива гимнастичка, която се справя много добре и изпълнява много чисто трудностите. И това съвсем не е случайно. Тя е родом от Казахстан, но живее и тренира в Новогорск, в центъра на Ирина Винер Османова в Русия, където се подготвя с руския национален отбор. А там за тази школа са типични точно тези перфектно изпълнени трудности. Да, също така и скоковете с много голяма амплитуда, много точни изпълнения. Искам да обърна внимание на тези улавяния, които тя доста имаше в съчетанието, когато има бухалка в едната ръка и улавя от високо изхвърляне другата бухалка. Това е ново също в момента от правилника с една доста висока стойност. И затова може да го виждате често в съчетанията на гимнастичките, но като цяло след промените в момента се стремят всички гимнастички да изпълняват типичните за всеки уред техника с техника с уред, извинявайте, която носят повече точки и се стремят за повече наситеност и повече динамика в изпълнението. Ситната техника също е силно застъпена, забелязваме. Така е, мелниците в момента са ценени, малките подхвърляния са завъртани на бухалките на 360 градуса. 28,700 за Елшана Тамиева, която извежда на второто място след София Рафаели, която има 31,450. В момента в залата става все по-горещо, защото публиката знае, че със следващ стартов номер 7 ще се изяви Стиляна Николова, 16-годишната българка.